about Welcome 150 CS. to the new compilation. Of Deft, who's not even in this lane, so well, too, so might be able to hold on to these Zadavis. three back ones, but Welcome otherwise, to the new it's bad compilation. news for the Ляв, десен, гледай как се прави. Чан, чум, гледай как се прави. Не дей пипа свяла, че превърта. Само да те видя ще изкърта. Мога да излезе в някой път. Аз го питам сериозно. Питай майка си, той ли за клитора. Как е беше? Аз ти говоря сериозно, бе. Майка ти се казва Атанаска. Атанаска първата курва е много дашна, бата, ема сега какво да направя? Ужас, бе. Не мога, бате. Кеф пи е така да псувам, аз не знам защо така. Искате ли вече, че истински комедия? Отидате на фен среща на пакт с ваши приятели, вие сте на 10 години и половина, почти 11. Леко раперчета. Влизате и гледате много деца. И кажеш, копеле! Ей го Пресли! Кой е Пресли? Ела, дай ми автограм, ела! Ела, размижи ми се! Тука ми се размижи, бе! А Пресли само това прави нека са. Тук додоха 100 човека, 200 човека, 300 човека, да то ще му дам 20 лева, да той 20 лева, да то 30, да мене 130, бе. Къде са новите тетрадки? Къде са тетрадките за децата? Попитах! Дуб Кливера вика, продава видеокарти. Много, имам 3-4. Донейтвайте ги. Е там, момче, видях аз тебе, че искаш видеокарта. Ти си добър едно. Ела ти я продам. Пресли. Сериозен така, дали с брадата и с косата, вика са, че изкара чай сега. Вади, да това и почват тук 100, 200, 300 лева, 2000 човека по 20 лева. Извади и вика, ало, а те риските, колко? 20 броя! Само 20. Я дай пакта се съживява. Лепни го това там. Оди беличките, да. Така, по 20, 2200 лева. Дуб Кливера, баба му го хради, реже го. 20 лева му даваме. Той я дойде с растата, как беше? Абе се е до 30 лева. Одя така. Ох, това БМВ в OLX-а. Това БМВ ще си го взема. Някой ден ще направя още 5. Така, и децата влизат ли? Викат, Пресли, ти си моя идол. И той, ох, душичката ми сладка. А купи ли си телиска? Купи си. Дай да ти дам за халата. А имаш ли тетрадчица? Зели? Дели? Не си купил тетрадка ли? Чакай! Абе, госпожо, това дете учи ли, бе? 4 лева, бе! Вземете му 5 тетрадки, бе! Аре, беги от тук, четите ми трябва. Следващия. Как се казваш ти? Атанасче. Ей, дъжичка. А те ли сказали? Ди си взел? Ди си взел телиска. Извинявайте, господине, това дете дрехи носи ли? 40 лева, бе! Абе, да пак те така ще ходи горд на училище. Беги от тук. А ти? Анастасия. Ей! А телисчица, взели? Взе. А ти? А взели тетрадчица? 5 тетрадки. Ох, Собич, Пресли. Пак Дуб Кливера в ляво е там, да една балка стълбичка седи и вика, видеокарта, искаш един брой, 80 лева донейт. Имам още двечки, да? И ти ли искаш видеокарта? Абе, хубава, бе, 90 лева донейт. А ти, моето момче, да колко си, бе? Ей, 100 лева, бе, ей, душички, ще дойда, да? През секунд ще дойдат. Ако дойдат. Примерно, готика, дали? Аз съм готика.
Автографче? Не съм тъжничък, да. Не съм тъжничък, просто Пресли ме отряза. Аз храна трябва да ям. Сега бяхме на парти. На пакта, да. За нова година бяхме, да. Какво да ви кажа? Ядах зрънчо. Зрънчо ядах. Ядахме зрънчо и... те гриски, нали знаете? Прекарахме си хубаво. Да. Пресли си купи BMW, ама... да. Месо? Месо. Те сме вегетарианци, взехме си дюдерчета. Така е. Няма как, факт, така е. Верата, здравейте, добре дошли в нашия скромен офис на пакта. Тая стая, офис е. Дори ще украсиме микрофончето. Не, пари за друго, вие ни давате. Така, за тока, дали го платихме тока? Не съм стривал от 3 дена, нема ток. Ало, Пресли бата, ко става, бе? Белята е, бе. Да, нема ток в офисове. Що си купих дюдер? Да. Сега ще пусна стрима, че изкарам 30. Как бе? А ти какво? Ти си пак си с БМВ-то. Базяти аз. Няма автомобил. Нямам автомобил. Така е. Сега някой има автомобил. Така ли? Химикалки да пуснем. Трябва и химикалки, защото, дали, храна, вода, тока в офиса. Кой? Как? Ах ти, колко си хитър. Добре. Пресли след това прибира се с БМВ-то. Паркирва го и бърка си Тесли джоб. И почва. 50, 70, 100. 1300, 1400, 1500. Слага ги на басата. Удра ги и вика: курво, баба! Татуралката винаги е да ги дълбоко влиза. Тук какви ги разпа, Ренгър, какви бутрихи, байка ти като укосмет бъж. На Ренгър ми ще пратил снимка, байка му са снимали, като са ходили в София в зоологическата градина, и един казал: виж, орангутан. И баща му казал за там и на момчето: ви къде е, това е жена ми. Какво вика? Тата, виж, то ти е баджак. Това беше добро. Друг вика: виж, та съм ябал. 54 000 гея са се товали България да гледат геи, който си купил безплатни леки продукти от Уиш. Ми купи си едно дилдо и се чукай в шибария задник да ти еба байката. Дай салфетките, че си бабалата. Дай салфетките, лепни всичко, айде, бързо. SK, Navi One Love. Navi One Love, Simple One Love. Да. Тихо, дръжло. Знак с Путин играет. Да знам какъв Путин, ама ще го да ще запаля запалката и ще ти я да вра в газа. Като изгоря срабните косми, дръжло. И такъв зачервен, нали е така. Разтръква си само. Извинявайте, стрим. Аз само... Не бе, музика слушах, бе. Музика слушах. Музика слушах просто, стримче. Нищо лично. Аз на живо ли съм бил? Дай салфетките, че си бабалата. Дай салфетките, лепни всичко, айде, бързо. Значи, слагаме го така. Значи, аз не стримвам, гледате някакъв стрим на някакво детенце, да кажем, на 13. И фактически детенцето, майка му, докато е чистила, му е пуснала стрима, но фактически той няма камера.
И така стрима си върви, той няма чат, той не вижда, че стримва, просто си го представят. И ние, дали, започваме с тази красивата бацка. И малкият така се излегнал. Чакайте. Бабо, отиваш ли до Фантастико? Добре. And there's the tower plating. Всъщност! Дай салфетките, че си е бабалата. Дай салфетките, лепни всичко, айде, бързо. В същия бик влиза неговият баща. А реално, малкият трябва да излезе от тая ситуация много бързо. Ама, и сега... Татко! Тати! Абе аз тука, влизам в Фейсбука, тати, да? Нищо не правя, нищо, тати. Ето тука влизах и не знам някаква бухамина. Извиня, защо аз съм запотен ли? Не знам, татко. Утре ще имам и контролно по физика и до сега мислих за това. Аз мислих, че си на работа, татко. Всичко се оплисква, бате. Ти ставаш, махаш дрехи, събличаш тука, отиваш, изтръпва се. And there's the tower plating. Виж какво написа Даниел. Какво? Как са десна бе, майка ти? Откъде има сперма в... Последното. В нейната вагина, бе. От кой има сперма вътре в нейната вагина? От мене. А това, че ти чакаш, братче, това не знам вече. Майка ти да се прави. Бяхме просто пияни и какво да направя? Слушай се. Крис е минал половин югозападна България. Бате, колко съм имал кучки в Варда. There's the tower plating. Да, пред. Там назад верно може някъде да има. Викаш, някой може да ти дете, бате. Да, и да не знам. Да пали обалата. Guys, welcome to the new stream from Supernature. Do you want to see the 21 centimeter penis? Do you want to see the warlock, a professional gameplay? Do you want to see... Майко била, пълно е с гелове, бате. Де само Ардес. Де 100 по Озон, Бозон, 15 000 фирми и всичките трябва да използвате кодчето. Така е, бате. And there's the tower plating. Само, че бате ви Крис има кити, работи. Не му трябва декстопи, озони, бозони. Това искам да ви го поднеса като вид смешка. Ронката ме храни. От мала съм го научил. Види ли жена с протмоне? Гепи го, изкараме си 50 лея с ронката. Може и да минеме през 2-3 и кофи, взимаме клавиатури, мишки, такива, реставрираме ги. Отивам в eBay-чето, цак, 1000 евро, 2000 евро. Какво ви кажа? Живея си, добре съм. Има ли парички на женския шоу? Хубав е живота, риба дайте по. Лас, маги, джаз, маги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биберони, макарони, касфони, мансфони, тонколони, монколони, акордеони, макордеони, get up, Лас, маги, джаз, маги, дискотеки, маратони, шоколади, марципани, биберони, макарони, касфони, мансфони, тонколони, монколони, акордеони, макордеони,